Ситуация е лоша, но ти го знаеш, щом си в нея. Размахваш яростно крилата, може да успееш. Да, само плюеш по храната, тъпчеш крак, не можеш просто да не стъпчеш, не знаеш точно как. Но всичко виждаш от върха, всичко виждаш от върха, всичко виждаш от върха, когато станеш муха. Манички с крака мъхести, така са всички домашни мухи. Тонят ги, трепят и викат умри. Дори да минеш метър, имаш само 7 дни. Но всичко виждаш от върха, всичко виждаш от върха, всичко виждаш от върха, когато станеш муха.